Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващият епизод на GTA 5. Както сте видяли от заглавието, ще разглеждаме модче. Само че това от корицата няма да бъде единственото, което ще разгледаме. Преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още мод ревюта, не забравяйте да пръснете лайк бутона, да се абонирате, като си включите и камбанката, за да получавате известия, когато качвам видеа. Ами, да действаме! Когато натиснем бутона J, в ръката ни се появява един доста готин скейтборд. Какво мога да правя с него? Да пребивам брутално хора, какво мога да правя? Ха-ха! Ела тук, жено! Ууу, как те халосах! Абе, не само хора. Мога да шибам и коли. Ей, жено, не бягай. Няма да си измъкнеш. Аз хубаво го използвам за оръжие, само че неговата основна цел е за предвижване. А именно когато натиснем K, вече можем да го подкараме. Засилваме се с Shift и прескачаме колите лека по лека. Като цяло не знам дали чувате звука, но това просто е пресъздаден скин на BMX-а. И реално в момента караме BMX под формата на скейтборд. Но на нас не ни пука, защото изглежда наистина невероятно. И така дори мога да кажа, че е по-лесно за каране, защото имам по-голям контрол. Опаля! Я вижте къде се качих! Оу, я! Охо! Ето тук! Ще бъде яко да скоча! Уууу! Направих завъртане! Брей, брей! Хора, тук мога да направя едно невероятно предизвикателство. Проблемът е, че аз не съм толкова добър и не знам дали ще успея. Окей, ще ни трябва малка засилка, но ще се опитам да го направя. Хайде! Нека пробваме още веднъж обаче. Оп, добре. За сега се получава. И това тук не го оцелих. Леле, мале! Как блъснах тръбите само. Добре, стига с толкова с този скейтборд, ще го върнем малко по-късно. Нека разгледаме друго нещо. Когато натиснем десен бутон и F бутона, хващаме някой, независимо кой, с ласо. След като сме го хванали, можем да си го дърпаме и да си го правим каквото си поискаме. За жалост обаче, ако пуснете десният бутон, въжето се скъса. Окей. За жалост обаче, ако пуснете десният бутон, това ласо изчезва, което не ми харесва кой знае колко. Но все пак, може да се лигавите и да си въргалете хората. О, жено, това донът, че сега ще го изпуснеш. Ето така, лягай на земята, скъпа. Оле-ле. Оле-ле. Можем да използваме хората за парцали. Добра идея. Третото нещо, което ще ви покажа днес, е този нож. Какво може да прави той ли? Сега ще видите. Натискате J бутона и хвърляте нож. Мале, как го забих? О! Чакай, чакай, чакай. Искам да видите къде забих ножа. Ще извадя снайпера, за да бъде по-лесно. Ето така. В рамото. Уоу! Приятелче, ти изглеждаш идеален. Така. Бум! Убих го само с едно хвърляне. О, това беше много добро. Този приятел направо налапа ножа. Погледнете го. Еха. И този клип ще бъде демонетизиран поради насилие. Но какво да се прави? Тази жена трябва да умре. Не! Мале! Хвърлих го по тази тук. Добре, ще убием нея. Не я оцелих. Стига, бе. Стига, тича. Спри се. Ей. Мале, не мога да я хвана. Как оцеля, бе? Ей. Терминатор мръсен. Ела тука. Ще те ръгам. Нож в главата първо. След което кола я блъсна. И накрая с едно боткане отзад и умря. Найс. Добре дошли на Чилиат. Където няма да се спускаме с мотори, а ще използваме нашият скейтборд. Готови ли сте за най-якият даунхил правен някога? Пичове, да започваме! Пазете се! Добре, блъснах един турист.
Оле, тук има дори животно. Уоу! Това е ненормално! Леле, бъгнах се! Погледнете какво стана! Героят ми клекна. Окей, изправи се. Така. Имам още едно животно, ще го прескоча ли? Ами горе-долу го прескочих. Така. Тук имаме рязък за вой. Опала. За една бройка го бях изтървал. Тук ще скачам обаче. Какво стана бе? Защо се показа още един герой? Добре. Чакайте. Ще си активирам скейтбордът отново. Ето така. Оправи се. Явно има и някакви гличове. Пази се, котио. Не искам да те газя. Оле-ле, още животни. Какво става тук, бе? В онлайна като няма животни, аз не съм свикнал да ги виждам. Опала! Почти стигнахме най-отдолу. Има ли някъде малко по-голям джъмп да направим? Ето тук имаме някакъв. Добре. Не! Твърде много натискане на Shift и... Продължаваме! Оле-ле, мале! Тук трябва да приклекнем. Хо-хо-хо-хо. Това се получи невероятно. О, има и други пичове, които са с колела. Само че аз съм с скейтборд. И ще ви скъсам. Чухте ли? О, това го прескочих. Супер. Ами, ние вече сме реално долу. Но няма да спирам. Още един скок. Уху! Това се получи мега яко. Плюс че имаме и елени. Къде бягате, бе? Къде бягате? Няма да се измъкнете. Няма да се измъкнете. Ще ви настигна. Фак. Имам по-добра идея. Ще използвам гличът. Така. Два умряха. Или поне ги прегазих. Остана трето. Какво стана с него, бе? Ти обърна посоката, така ли? Така ли? Няма да се измъкнеш, хайде! Бързо набирай! Оле-ле, той изчезна. Деспауна се. Ау, аз се ударих криво обаче. Ами хора, това ще бъде всичко за днешният епизод. Надявам се трите малки мочета да са ви харесали. Ако е така, не забравяйте да пръснете лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!